При звука на този сигнал всички деца и персонала на детска градина Слънце започнаха евакуация. Според евакуационния план, групите трябваше да напуснат сградата от 3 изхода. Най-важното е да няма паника и да не бързат. И да изпълняват точно разпореждането на органите и на учителите. Задължение на всеки учител е да бъде децата в групата, за които отговаря. Така няма опасност някой мълчуган да остане в сградата. Времето за евакуация зависи от големината на самата сграда. За детска градина Слънце нормативът от 2 минути бе спазен. Подготвени сме, имаме противопожарна система изградена, имаме планове за евакуация, учителите познават тези планове, знаят коя група откъде трябва да излезе и вие ще го видите на практика след малко, когато направим евакуацията. Две пожарни се отзоваха на симулативния сигнал за бедствие от детска градина Слънце. Огнеборците демонстрираха как се гаси пожар. Отлично с потушаването на огъня се справиха и служители в забавачката. След края на демонстрацията мълчуганите разгледаха пожарните автомобили отвътре. Някои имаха възможност да облекат част от униформата на пожарникарите. По-големите дори гасяха въображаем пожар с вода. Така за всички мечтаната професия вече бе избрана. Искаш ли да станеш пожарникар като пораснеш? Да. Защо? Да, да искам така. И ти ли искаш да станеш пожарникар? Да. Защо? Защото боли в мога. Хареса ли ти в пожарната? Да. Какво ти хареса най-много? Ами, седалката. Подобни симулативни учения се правят два пъти в годината, за да може в случай на истинско бедствие децата да не се стресират. Знак на благодарност мълчуганите подариха на пожарникарите и една изненада.